Хей, аз пак съм тук. Така, измислих една игра. Нарича се Бъдеще. В тази игра се играе. Някой ми пише отдолу дали иска бъдеще. Пише, аз искам бъдеще. Аз, като видя този коментар, веднага ще направя клип за този, който е искал това бъдеще. И така, бъдещето се играе така. Пишете отдолу в коментарите, аз искам бъдеще. Аз ви правя клип с това бъдеще. Казвам ви, нали, женати, ти, женати, къщата ти, бебето ти, колата ти и така нататък, басейн, ако имате и така. Ще ви бъде бъдещето, нали, като ви казвам, но няма да бъде същото ми, аз си го измисля. Та-дам! Та-дам! Тук съм!